Здравейте хора! Днес ние се оценяваме животни в тир лист. Абонирайте се за канала, цъкнете камбанката и напишете своето мнение в коментарите, ако не сте съгласни с мен. Така. What the fuck? Окей. Това ще си го сложа на средно, защото не ми много харесва. Кексово куче. Той вече е нормално. Ето това реално би го сложил на средно, но не на нормално, но обаче добре, на хубаво ще го сложа. Ти отиваш на нас, ти отиваш на нас, ти отиваш на нас и ти отиваш на нас. Значи, обикновена кокошка тук. Това реално ми изглежда нормално. What? Вижте само. Това е октоподена костенурка. What? Реално това по-не ми харесва също. Вижте колко е мило кученцето. Ще го сложа на яко. Ти отиваш на нас. Ти отиваш също на нас. И ти на нас. Ти на нас. И ти на нас. Значи, още една кокошка. Окей. Ще сложа тук. Тук. Хора, вижте, на яко имам най-много. Това са такова. И това лъвче е хубаво. Да, както казах, напишете си мнението в коментарите, ако не сте съгласни с мен. Хора, аз вече затрупах целия тир лист. Ти отиваш на нас. Не, ти отиваш в спагети мен. Ти отиваш на нас. Ти отиваш на нас. Ти отиваш на нас. И ти отиваш на нас. Така. Октоподна кокошка. Това тук вече започват и старите да се редуват, но все пак ще ги слагам. Хора, вижте на яко колко много имаме. Това нормално ли е? Вижте само колко са много на яко. Не може да се помести, брат. Нищо. Окей. Аз не знам. Така, хора, определих, то ще бъде ти отиваш на нас, ти отиваш на нас. Ти отиваш също на нас. Нормално. Кукушка. Мишка. Мишка. Още една мишка. И буквално тук вече нищо не остана. Ти отиваш на нас и ти отиваш на нас. Но най-много имаме в яко. Значи най-много имаме в яко, а най-малко имаме в лошо. Така че, хора, ако не сте съгласни с моето мнение, напишете долу в коментарите. Сега, чао и до нови срещи!